И какво става, хора? Аз съм Алекс и днес отиваме се парзаляме на Козница. Ще видим там. Хорето пристигнахме. Почти. Трябва да се качим и на там горе. Виж колко е бял. Хора, доста бързо се прибираме, защото се пуснах един път и на втория път. Застанах на пистата, нали, изправен прав, ръката, нали, съм и такива, съм ги стегнал и едно момче, което се беше засилил страшно силно с шината, ме удари в глезена и то болеше твърде много. И хората дойдоха и взеха да ми се извиняват, ама то виста много болеше. Все едно да се пусне там горе и чакай тук ми влезне в глезена шината. Изключително много боли. И така тук мога да си чупиш и глезе, нали? И се пуснах още един път, обаче много се притеснях някой да не мога удари пак. И затова си тръгвам, защото днес на това първо боли и второ има шанс пак някой да те удари. Еми, е сега ще покажа някои гледки от снега и ай чао. Ето и обещаните гледки от снега. Ето и оттам се пускахме. И от там се пусна момчето, някъде и тук ме удари. Така да го кажем, той беше такъв някакъв наклон и хора, това от мен е Алекс. Чао!